Жена доктора звъни. Ало, докторе. Да. Какво стана с изследванията на жената? Така ли? И сега какво? Трябвало и повече секс. Демек ще мре, така ли? Еми, аз нищо не мога да направя по въпроса. Еми, да се оправя. Жена не се уби изследванията ти. Що? Колко да? Нема да бъде. Що? Еми, Какво чух тревало повече? секс. И какво? Ами, че ще правим? И аз съм за риба.